Опитът ми като спортен психолог, а и чисто личния ми житейски опит, който имам, ми подсказва, че един от най-често срещаните проблеми по отношение на менталното здраве на младите хора е страхът от провал. Този страх от провал е като един айсберг. Отгоре на повърхността се вижда една част, но всъщност под водата има огромно нещо, което се крие. И най-често страхът от провал е провокиран от очакванията на обществото към младите хора, от критиката. Младите хора се страхуват да не бъдат критикувани, защото в крайна сметка критиката е деструктивна. Няма човек, който да обича да бъде критикуван. Какво се постига чрез критика? Младите хора се затварят, приемат себе си като недостатъчно добри, почват да се страхуват, да не сбъркат. Това ги поставя в едно пасивно положение. Те не смеят да реагират, не смеят да опитат нови неща. А ние как се учим? Чрез опитване, чрез това да бъдем активни. Знаете, бебетата, всяко едно бебе, всъщност всички вие, когато сте били бебета, сте падали стотици пъти и сте се изправили. Падате и се изправяте. И това е начинът да се научим да ходим. Това е начинът да се научим да правим всяко едно нещо в живота си. Менталното ни здраве е свързано с физическото здраве. Ние сме създадени да се движим. А в днешно време цялата среда, в която живеем, ни предразполага да бъдем повече пасивни, да седим. И всъщност това може да бъде пагубно както за физическото ни, така и за менталното ни здраве. Когато ние се движим, се отделя хормонът на щастието допамин. И да си набавим това удоволствие, от което всички имаме нужда, чрез спорт е най-лесно. Спортът увлича, спортът създава общества, спортът ни учи да бъдем отговорни, дисциплинирани, учи ни да спазваме правилата. В този свят има правила не за да ни е гадно, а за да ни предпазват. Спортът също така много ще ви помогне да развиете социалните си умения. Знаете, в днешно време дигиталният свят също превзема реалното общуване, живия контакт. А спортът е един от начините, чрез който да подобрите социалните си умения, да може да се свържете. Една от основните ни принадлежности, нужда е това да се чувстваме част от група, да се чувстваме част от отбор. И това е нещо, което спортът много дава. Така че апелът ми към вас е: опитайте различни спортове. Самата аз съм преминала през много спортове, докато открия нещо, което наистина ми доставя удоволствие. Тренирала съм плуване, ски, волейбол, тенис на маса. Занимавах се професионално с баскетбол. Опитвайте! Както казах, бебетата стават и опитват. Опитват нови неща, докато научат. Започват да пипат, започват да говорят. Ние учим чрез опитване, чрез опити. Бъдете активни, правете неща, които ви харесват. Търсете вашето нещо.